Румен и Юлия от Атанас Атанасов. Румен с бомбе от кадифе. Кара мотор с ръкавици и постоянно краде. Последите негови трива не никне. Мъжът си е земетресение още от дете. Юлия фрокля от коприна. С гръб и деколте. Кожени бутуши и тъмни очила над симпатичното носле. Еманципирана и спортно елегантна, движеща се в посока на него, но уви обратна. Независимо от това, кълбото така завъртя се. След срещата неизбежна, Румен с Юлия запозна се. Тя земетресението почувства. Той с това по-мекото под коприната заигра се. Невидимото между тях породено символ образува. Не така прилежно и ясно като мен, но все пак го Шекспир обрисува.